Здравейте! Аз се казвам Георги Ерменков и сега, заедно с продуктите на Brothers Commerce, ще ви направим една невероятна салата, в която ще участва един от топ продуктите ни, които само и единствено ние внасяме и дистрибутираме. Това е бурата, пълна с горгонзола. Естествено на нея имаме невероятното име Пулия, така че нашата бурата е оттам. Тя вътре е пълнена с горгонзола. Както има и още един вид бурата, която вътре е пълнена с трюфел. Има и трюфел. Какво ще участва още в нашата салата? Ще имаме и блат пинза. Не пица, а пинза, който по същия начин само и единствено ние внасяме. Разликата между пица и пинза е, че пинзата е печена на подова пещ и отдолу е леко по-твърда. Тя е изпечена на 80%, вие трябва просто да я гарнирате и да я сложите да я изпечете. А сега обаче ще я направя по малко по-различен начин. За да направим салатата, ще направим преди това така нареченото по професионално, нищо, че ние тук сме се събрали не професионалисти, по професионално, така наречената рецепта в рецептата. Или първо ще сложиме да изпържиме малко чесън. Само че не е както всичките пържат чесъна, белиме го, режеме го, слагаме го в тигана, той завира, почва да пуши, дими, никой не му обръща внимание и така нататък. За да е малко по-лесно и по-удобно и за нас самите, сипваме в случая зехтин, помаче, защото сега всичките ще кажете екстра върджин, не сипваме помаче, включваме си котлона. Ще използваме индукция, но може да не ползвате индукция. Гласите и това, което правите. Взимате чесъна, може да е по-пресен, може да е стар, стига да не е толкова здрав, колкото е този. Само го обелвате така, разделяте скелетите и слагате скелетите вътре да се пържат. Трябва да се пържат бавно, в кухнята е този начин, обикновено го наричат различно, може би конфитиране, ще го срещате и така нататък. Аз го казвам пържене бавно, тъй като съм майстор-готвач, а не шеф. И така, докато чесъна се пържи, ще направим билките, така наречените билки, макар че аз му казвам зелено, зеленилки, или в случая ще ползваме копър, магданоз, мащерка, босилек и риган. Всичките са пресни, може да се ползват и сухи, но в случая ние ще направим с пресни. Ще ги нарежем на ситно, ще ги добавим в басана, когато чесъна се изпържи. Него също ще го нарежем, той ще омекне, ще придобие малко по-мек, приятен вкус, ще го добавим вътре и ще направим кротони. В случая няма да са нарязани правилно, идеално и така нататък, тъй като блата за пинза не е правилен. Ние също вместо да го нарежем, ще го накъсаме. Така ще го изпържиме в тиган с много малко зехтин. Когато бъдат готови кротоните, ще ги изсипаме вътре, ще объркаме и всичките подправки ще се залепат по хляба. И така, когато сложиме върху салатата, ще изглежда малко по-различно и хляба ще мирише малко по-странно. Късаме от всичко по малко. Следващото, което ще подготвиме, това е мед. Необикновен пчелен мед. Взимаме едно парче аншоа. Едно. Само, не повече. И нарязваме аншоата на ситно. С ножа леко я притриваме да стане малко като паста, малко смачкана да бъде и ето какво се получава. Това го сипваме вътре при меда. След това хубаво разбъркваме меда и аншоата. И се получава
нашия сос. Проверяваме за секунда само чесъна дали е готов. Просто като го натиснете, трябва да е омекнал. Трябва още малко време. През това време ще отвориме буратата. Ще излеем течността. И ще оставим малко да поседи в кутията, да може по нея водата, която е, или саламура, както искаме да я наречеме, да може малко да падне от самата бурата, за да не, когато я донесете, цялата да е в вода. Домат. По възможност розов, естествено. На полумесец, на поселски. Кой както иска, така може да го нарече. Слагаме 2 парчета от буратата. От домата и аз буратата. Взимаме рукла. Само и единствено рукла, нищо друго. Слагаме малко сол. И малко зехтин екстра върджин. И разбъркваме. Ще оставим леко настрани, защото чесънът вече е готов и ще го извадиме от зехтина. Ще го оставим за секунда, махаме зехтина. Чао! Връщаме се обратно, здравейте! И слагаме тигана. Взимаме пинзата. По възможност нож за хляб, само ако има. Отрязваме едно парче. И както казах и преди това, леко го накъсваме. Слагаме малко зехтин. И слагаме вътре парчетата от пинзата. Изчакваме и единственото, което ще направим е, ето, натискаме. Хоп, и чесънът излиза. Вуаля! По същия начин, още една скелитка, 2, 3, колкото искате. Аз харесвам и обичам чесън, така че ползвам малко повече. В купата, която сложихме зелените приправки, слагаме малко зехтин. Съвсем малко сол. Може да ползвате абсолютно всякаква сол. А нашата пинза започна да се пържи. Разбъркваме. И оставяме настрани. Изчакваме само да се запържи още и от другата страна пинзата. През това време започваме да сглобяваме следващото. Пинзата вече ни е готова. Слагаме вътре при подправките. Вътре има абсолютно всичко и така че няма нужда да добавяме абсолютно нищо. Сега вие, ако искате, може да си добавите каквото пожелаете. Взимаме буратата, за да покажем, че е пълна с горгонзола. Ето ще я отворим. Ето така. Слагаме. Ето така. След което започваме да завършваме цялата история. Слагаме малко балсамова редукция. Взимаме, това са лешници, които са печени и след това белени. Чупиме ги отгоре, ако искате на дъската, ама понеже моята дъска в момента е мръсна, затова ще го направим така. Слагаме малко малини, все пак сезонът е такъв.
И слагаме парчетата от пинзата. След което взимаме от меда с аншоата, пръсваме отгоре. Отгоре слагаме още малко редукция. Едни от най-качествените продукти, които лично Brothers Commerce внася. Бон апетит!